Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox мини игри. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, че ако искате ефтини игри с до 80% отстъпка, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Също така, утре съм на живо от 18:00. Като тогава ще бъде и отварянето на казиното. Така че не изпускайте утрешния стрим, а линк към него може да откриете долу в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. Погали, язовете си, че ще ухапе. Няма, аз ще си взема феникс за 12 000. Ох, че си шибнах коляното. Тук поне не мога да се самоубиеш. Айде, момчето ми. Окей, то в момента това човек го контролира, нали? Да, някаква жена. Ей, то пич има феникшчето, виж го! Какво ей, как се опита мен да ме нашива... Брат, виж го какъв е дървен тоя феникс. От дървен е от моя язовец. Да, в принцип, буквално се върти само. Не, аз тук не виждам как може да умрем. Ами трябва да сме адски некадърни. Да, и тук ще умряха някакви човека. И до там. Мале, мале, обаче скинчето на тоя пич ме кефи. Е, виж как се опитам. Мале, мале. А можеш ли да паднеш от платформата отстрани? Не. Сигурен ли си? Ще го пробвам, ако падна. Yes, бях сигурен. Човек кълна се... Следващия път ти ще го пробваш. Два пъти вече ми казваш, не мога да паднеш отстрани на две различни неща и двата пъти падам отстрани и умирам. Следващия път ти го пробваш. Ей! Не как се е рита топката, забрай. Не знам. Леле, имам две момичета. Две руси имам в отбора. И от твоя отбор е това трайхардера. Аз си представя какво прави. А, Василе, Василе, къде тръгам с тази топка? А, чакай, какво? Айде! Ти лагна, между другото, лагна и после някакъв път ще ти покажа какво стана. Ти лагна назад и после извънш телепорт. Айде, мой човек, дай мой човек, кара, кара. Аз не пай да взема топката. То направо влезе в вратата. Да се вземе, бе! Има ли айде нашите! Най-добрите! Ле-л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 е
Ох, добре. Не оцели вратата. Автогол! Автогол ли надушвам? Града! Добре. Аз се надушвам, че това няма го кача. Пича, разкарай се, това е моята топка. Абе, разкарай се от топката. Осъзнавате ли, че вие сините се блъскате взаимно? Как се взима, бе, човек? Така. Съспейс. Аз не играя това нещо. Какво? Всичко се мен я взимат, между другото. Тони, вчера гол. Всичко се мен я взимат. Аз се взех. Как я вземи, кажи? Изи. Ще престанеш ли да си правиш на интересни и ми кажи как да я взема аз? Нямам никаква идея. Пробвай се. Виж дали има ръбове. Има. Виж дали има ръбове, бе. Е, има ръбове. Няма така, няма ръбове. Кажи ми честно, че не ме разпална преди да е почнал. Това не е GTA. Айде, моля ти се. Не съм аз. Жена е. Руса жена. Не ми говори за руси жени, моля те. Марилинка се казва. Няма скокове. Тръгна. Марилинке. А тя гони приятелката си. Леле, по-скоро блъска къщата. Мисля да вляза в къщата да видя. Не влизай. Не, няма да се опитам. Тя май си мисли, че трябва да шупи къщите. Олеле, майко. До сега не е убила нито един. Не, аз не съм сигурен колко бързо може да се завърти. Явно доста бързо. Мали, както скочи. Ай, загина, пича. Айде, така, отивай към старото. Давай към старото. Етапа какво беше? Ми, не знам. Мале на тая как и върви човек. Аз знам къде ще се скрия. Отивам да се скрия на едно много добро място. Ето за този варел. Нямаме. Чупи къщата! А тя не ме вижда наистина. Да, ти с тия три глави не се виждаш, със сигурност. Може би е толкова лошо компютър, че не изрежат главите. Виж я. Стри на всичко. Остарахме малко хора накрая. Боц, убия! Добре. Мали, направя стъпка. GG! Абе не се справи толкова сме, зле. Здрави сме. Може и по-добре. Така. Само напред някой умря вече. Давай. Добре. Басе ти не умря от това? Не. Така. Ще завърша преди теб. Не, аз съм пред теб.
Доста е, пете няма да вече! Завърши. Мога да умри. Айде! Аре бе, стига, мен не ме прецапвай и... така игра. GG! Не бе, чуме, защо играта реши мен? Буквално на мене ме... Не, честно, кола... играта нарочно ми сложи тази кола, за да ме прецака. Буквално, ако се бяха генерирали малко по-нарандом, щях да спечеля аз. А, точно те, защото са еднакви, аз просто си направих в главата една графика откъде да мина. И така... Направил си си графика, нямаше си представа. Не, имах си представа. Винаги да, гледах две коли напред откъде идват и как се движат. И аз го правих това, ама аз си викам, може би няма да ми пусне когато това изгледа чрез това. Така, тук монстър е човекът, който събере най-много облаци, печели. Отбора. А, да. Ти си червен, гад мръсна. Пада си и тук. Йей! Последния път помня, че не падах и затова реших да се пробвам. Много и познай какво. Не, червените, червените много ни прецакват. Има след малко. Двама от моя отбор между другото прецакват. Прецакват. Тук има много облачета, много облачета. Боц, боц, боц. Аз ги правя сини пък отзад вече ако... А не. Търи като лъщини не искам. Успях да го боцна. И това ще го боцна. Браво. Началото започнахме зле, ама мисля, че в момента се справяме чудесно. Така, идеално. Ай тук много облаци за нас. Цели три. Оп. От тази страна аз владея положението. Гледайте какво става. 6 секунди. Този го докоснах. Боц. Ехе, аз ви изкарах играта, бе, момчета. Уху, браво, спечелихме. Умрях. А ти спиш АФК и не умря. Аз умрях първи, да. Как умря? Знам, мислиш ли, че аз знам. Нещо ме уби, тръгна да тръгва надолу и ме уби нещо. Оле-ле. Човек. Няма да кача. Това изглежда много полезно. Умри в съпричастност. Няма да умра. Така, оцелях. Сега на къде? Това ли май правиш? Ще има някакви отделни потери, аз нямам нищо отделно. Я дим какво... О, има нагоре! Авай! Чакай, че тук можех да умра за малко. Отивам насам. Добре? Жив съм до този момент. Добре, минахме го цялото. Yes, бе! Абе... По-скоро... Концентрирам се и пред нас беше... Цяла една минута. Да не падна, бе? Да, въртеше се на обратно камъка и скочих поред прекалено рано, защото не видях къде се върти. Ох, майко. Защото трайхардя толкова много, че вече не мога да видя си даст. На мен не ми пука, аз просто питам да направя нещо и това е. Оле-ле. Да, то тука камъка... Въртенето му е най-важно да го следиш. Тук що една жена се хвърли. Забързват се и то доста. Оле-ле, двам стигам до там. Така. Добре. А, то когато си най-отпред е по-лесно, между другото, само да ти кажа. Когато се спамват. Защото се спамват точно пред тебе. Иначе се отдалечава и става по-трудно. Оле-ле, той са е трудно. Така. Окей. 6 секунди. Мале, паднах! На 3 секунди паднах, не мога да повярвам. Ще се самоубия. Обояди свърш пътя в това. Давай. Така. Заграждай възможно най-много. Аз имам план. Така. Е, бати, абе, малумник, махни се! Виж го, какъв е тъп, бе! Така. Добре. Човек, един малумник. Плено ли го френ? Супер, тръгна супер, да ме следва как аз седя един. Ебе, погледни го това, бе. Продължава. Аз ходя зад един, дето беше ходил от синьо. Да, и аз така правя. Така. Ами аз мисля, че имаме доста преднина. Какво ще кажете? Така. 26 секунди. Тук по две ги превземам. Така. Има една жена от други отбор, дето е много добра между другото. Мисля, че я изконтрих малко. Така. Ходя по тия стъпки. Абе, преобладава червеното, доколкото виждам. Дам. Е, много преобладава, много преобладава, човек. Така, и да видим сега
Бум! Ууу, с цели 100! Направо ги изкупваме. Изявахме ги. Ами хора, до тук ще приключваме с монстъра за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи му откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.